Aleluia. Aproveita o momento com o Aleluia. Aleluia. Solo, solo. Yes, aleluia. Aleluia! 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 Aleluia!
Присъствие, Твоята благодат, Господи, върху всеки един, който е дошъл да Ти търси тук, Боже. Защото Ти си Господ вечния, Ти си Господ, чието Слово трае до века, Господи, защото Ти казваш, че земята и небето ще преминат, но Твоето Слово няма. Благославяме тази вечер в Твоето име, Господи, и молим, Боже, за Твоето присъствие тук на това място. Молим, Господи, да докоснеш всеки, Господи, който не усети още Твоя Дух, Боже, Твоя жив Дух, Господи, Твоето присъствие, което се излива тук тази вечер на това място. Аз вярвам, Господи, че Ти ще извършиш, Боже, велики чудеса в тази църква, Господи. И Твоето дело, Господи, ще стане явно, защото Ти казваш, че всичко, което е скрито, ще се излезе наяве, защото Ти си великият Бог, който благославя, чрез който ние живеем. Алелуя! Да бъде благословен Твоето име, Исус. Oh,
Тази вече Твоя Святи Дух, Господи, изпрати Господи Твоя Дух, нека всеки да усети Твоето присъствие, Господи, защото аз знам, Господи, че Ти си живият Бог, дело, който е в нашия живот и който живее в нашите сърца, защото ние не ще погине нито един, който вярва в Тебе, Господи. Ние вярваме в Твоето име, Господи, вярваме, че Ти победи смъртта и възкръсна от мъртвите на третия ден, Господи. Да бъде благословено Твоето име, Исус. Амин. Издигайте ръце, братя и сестри, искайте тази вечер от Господа, защото Господ тази вечер ще даде много на всеки, който поиска. Издигайте ръце и искайте това, което искате, да ви даде вечния Бог. Богът на Авраам, който даде на него, ще даде и на вас, защото и вие сте негови чада, както Авраам не може. Нека тази вечер да поискаме всеки сърцето си това, което желая, защото Христос е тук тази вечер и Христос ще чуе това, което ти ще кажеш и Христос ще изпълни, защото Той е Бог верен, Бог истинен. Алелуя! Това е слава на Твоя Дух. Сърце стократно и нека Негото сърце бъде отворено за Христос, да промножи Господ благодата си върху Него стократно, да промени живота на всеки един, да пусне Господ семето и корено в сърцето на всеки един. Алелуя, Господи, аз вярвам, Боже, че това е само началото, Господи, на Твоята църква, Лева. Това е само началото на напълването на Твоята църкви, Господи, защото последно време, ще потърся Твоето име, Господи. Аз вярвам и се моля за Твоя, Господи. Ето, Господи, да се спаси повече хора, Божи, от Твоя име. Ти си пътят истината и живота. Алелуя. Yeah.
благословено име Твое, Христос. Аз вярвам, че тази вечер това, което Ти си поискал, ще бъде чуто от нашия Всевишен Господ. И вярвам, че Той ще даде и ще умножи стократно в това, което Ти си поискал, защото Твой Господ иска да се прослави чрез Тебе. Иска да стори своето чудо в Твоя живот, за да може Ти да го прославиш. Защото Псалом 150 казва: призови ме в ден на напаст, аз ще те избавя и Ти ще ме прославиш. Алилуя. Амин. Затова призовайте Бога, защото Той ще се отзове винаги, когато и където да се намирате. Защото се казва, че в долината на мрачната сянка Той пак е с теб и пак ще те избави от всичко, което се опита да ти стори лукавия. Така че нека да дадем мощна слава на нашия Господ Исус Христос. Защото Той е великия и Той изпълнява. Но виж, ти също трябва да дадеш на Твоя Господ, защото любовта между Господ и човека не е едностранна, брати и сестри. Трябва също да даваме да служиме на нашия Бог, защото Той ще ни помогне, ние ще го прославяме и ще му служим в Неговото голямо и вечно име. Алилуя. Амин. Бъдете благословени, брати и сестри. Нека Божията благодат да бъде върху вас. Алилуя. Амин. Нека да седнем. Алелуя. Да бъде Господ благословен. Амин. Алелуя. Има ли някой, който иска да прослави Господа? Има ли някой, който иска да прослави Бог? Добре. Ако няма кой да прослави Бог, ние тази вечер ще служим на Господа. Алелуя. И вярваме, че ние ще имаме добро време. Сега, на 23 до 23 се пада петък, четвъртък. 24-ти петък, 25-ти петък се пада, ако не греша. Така ли? Ако... 24-ти петък. 24-ти петък, 25-ти събота. Значи на 25-ти събота ние ще имаме общо богослужение тук, ще поканим всички други църкви. Както знаете, ще ни гостуват братята пастор Наранч, капитан Хамин. Амин. В неделя вечер, ще имаме официална служба. Защо официална? Защото една двойка е решила да включи църковен брак. Алелуя. Коя е двойката? Ще разберете малко по-късничко. Църковен брак. Алелуя. Време! Да има и църковни сватби. Никой не казва амин. Амин. Вие не искате ли? Май нашата махала свикнала да гледа само светски сватби. Да гледаме чучеците, дюбеците. Аз обичам да играя, ама на християнска музика. Алелуя! Така е, ние циганите сме си темпераментни. Алелуя! Добре, Господи ни благослови. Ще се молиме за капитан, за пастор капитано. Той има огромна нужда. Вижте, Тие хора са дошли и посетихме няколко места последния път. И когато посетихме няколко места, Сатана изревнува. На някои брати им се изчупиха колите. Някои хора просто така стана, че имаха си други проблеми. Но вярваме, че Бог е добър. И Той помага на всеки един амин. Амин. Така че, добре е ние да се молиме за капитана. Много ви моля, църкво, когато вие се молите за тези Божи хора, имайте ги и нуждата, която имате. Тук имаше една кърпа. Не знам сега къде е. Алелуя. Когато имате нужда, алелуя, молете се така, или когато някой брат има нужда, така се молете, като че ли за вас се молите. Да бъде Господ благословен. Амин. Амин. Защото знам, че
Бог благославя онова, което наистина е решил сърцата да направи. Люби, знае къде, нали? А, той дава салфетките, браво, Люби. Амин. Добре. Така че ние там вече ще говорим за избавление. Да се избавим от неприятеля. Амин. Да бъдем избавени от този, който е рикаеш, като рикаеш лъв. Онзи, който се опитва да попречи на благодата, на Божията любов, на църквата, на народа Божи, на нашия бизнес, на нашата работа и така нататък. Знаеме, защото Бог е онзи, който избавя. И ако ти вярваш, кажи едно силно амин. О, слава да бъде на тебе. И тук ние разбираме във 2 Петрово, който има Библия, нека да отвори. Алелуя. Да бъде Господ благословен. Пет коша, още с котаро прав, още като ръкотане молитви за Божието Слово. Нека ти изправи саме. Алелуя. Опет като молитва за Божието Слово. Амин. Алелуя. Господи, Татко Исус, искаме тази вече присъствието ти. Искаме избърщаме с Твоето Слово. Ти да бъдеш в нас и ние да бъдем с Тебе. Молим за всичко, което правиш за нас. Искаме ти винаги да си с нас и да ни укрепиш всички дни на живота. Амин. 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 Нека така, както сме изправени да четем една част от Божието Слово. Амин. 2 Петрово, 2 глава от 5 до 9 стих. И ако не пощади стария свят, но опази се с още 7 души, Ноя, проповедника на правдата, когато нанесе потопът върху нечестивия свят, ти изтото, ако той осъди на разорение седомските и гоморските градове и го обърне на пепел и ги постави за пример на ония, които щяха да вършат нечестие, но избави праведня. Лот, комуто бе досадил развратния живот на нечестивите, защото тая праведен човек, като живееше между тях, измъчваше от ден на ден праведната си душа, като гледаше и слушаше беззаконите им дела. То знае Господ как да избавя благочестивите от напас, а неправедните да държи под наказание за седния ден. И църквата да каже, амин. Можем да седнем. Алелуя! Така ние тук виждаме една много добра история. Господ ни благославя и ние виждаме тази история. И тук апостол Петър, той просто насочва и каза за новия потоп. Това, че когато имало потоп, алелуя, ревнува, Бог да го смъмре, алелуя. И ние знаем, защото Бог е този и Лот, комуто бе досадил развратния живот. Искам само да кажа нещо. Някой знае ли историята на Лот, неговата жена? Да. Какво се случи с жена? Стана стълб от сол. Защо? Защото погледна назад. Това е много важно да го знаем всички. Жената стана стълб от сол. Защо? Защото тя се обърна. Много пъти, когато ние християните познаваме Господа, приехме Исус за личен спасител, познаваме Неговата благодат, обичаме Господа, казваме, че имаме любовта на Бога, понякога път ние се обръщаме назад. Любопитни сме да видим какво се случва зад нас. Но Божието Слово казва в Йоанна, казва, че когато ние ореме, нека да бъдем внимателни как орем, защото ако да не би да се обърнеме назад и да изкривиме какво? Брезата. Каква ни говори, че днес в последно време наистина има много хора, които гледат напред, обаче имат навика да поглеждат назад. Внимавайте, да не станем стълб от сол, да не бъдем. Защото искам да ти кажа, че времето на Христос е много скоро. Амин. Амин! Христос много скоро идва. И понеже Христос много скоро идва, той започва да предупреждава. Човекът днес е в опасност. Аз си спомня, преди 6-7 години бях в Италия на една много голяма конференция, около 2000 човека. Бяхме поканени там и когато бяхме събрани в една много голяма палатка, страшно голяма палатка. И както проповядваше пастор Армандо Мауро, и по едно време започва да вали един страшен дъжд град.
И по едно време само, понеже палатките са много били така стабилни, само по едно време отворих си очите и погледнах само как правят, как правя палатката. Кръш. Кръш, викам край, ще падне палатката върху нас. Нали? Човекът понякога път си мисли, че е в опасност. Но искам да ти кажа, че Бог е този, който те пази. Библията казва, както каза и брат Методи, че, нали, че Бог те избавя дори да си в ден на напас. Защото Бог е добър Бог, алелуя! Амин! Някакви хора казали, че е имало земетресение. Нали, когато да, преди няколко години имало земетресение, за да стърсиха къщите и хората се чудят как да се избавят. Някои мъже са забравили, че имат жени и деца и всеки бяха за спасението си. Избавя се, защото живота ми е мил. Нашен! Аз искам да задам един въпрос. Какво ще правим, когато дойде Господ? Защото земетресение като земетресение, ама то ще отминава. Сега наскоро бях в Италия преди 2 седмици и чухте за вулкана Етна, нали? И много съм бил любопитен, просто искам този вулкан да го виждам така отблизо. И точно самолетът минаваше така, не точно до неба ми, някъде така малко на по-голяма разстояние, покрай него минаваше. Страшно нещо. Огън фърчи. И сицилианците много се плашат от него. Да ни издигне, да ни стане проблем. Спомням си, когато сме работили там и мандарината, която е била оранжева мандарина като цвят, тя стана черна от самият вулкан. Представете си, ние сме били над 120 км, вулкан изригна и разсипа цялата реколта. И хората казали, мама мия, какво ще правим сега? И хората се чудат как да се избавят. Аз тази вечер искам да те питам. Как ще бъдем ние избавени? Виждаме наскоро в Бургас хвърчели покриви. Ужас се станало. Защо? Защото Библията казва, че това е последно време. И ние трябва да бъдем избавени. Халелуя! И Библията ни казва след това, че виждаме колко пожарища са станали. Виждаме, както казва Божието Слово, че някой, който злоупотребява в нещо, той се чуди как да се избавя. Особено, съжалявам, че трябва да го кажа хора, които взимат пари с лихва. И след това се чудят как да се избавят, как да се измъкнат от този капан на Сатана. Искам да ви кажа, че човек, който взима пари с лихва от друг човек, това е голям проблем. Това е капан на Сатана. Това е кражба на време. И човек така се притеснява. Обаче Бог ни избавя от трудностите. Защото ние трябва да вярваме в това. И Библията ни казва, че когато има нещо да стане, Бог изпраща пророците си. Отива, Бог изпраща пророк, Бог изпраща брат, Бог изпраща сестра. Бог говори чрез малките деца. Бог говори чрез по най-различен начин Бог говори. За да може наистина да бъдем избавени. Как трябва ние да бъдем избавени, църква? Някои хора искат да бъдат избавени от душевен проблем. Душевност, имат някакво притеснение. Имали сме случаи, отиваме на едно място да се молим и ние питаме момичето, момичето притеснено, мъжът ти не е добре и ние питаме жената, да, майката на питаме майката прочим на момчето, какъв е проблема? И тя казва, не знам, ние сме викали ходжи, сме викали, не знам си какво, не знам какво са правили, пръскали се цялата къща и детето започна още повече да буйства. И вие какво мислите, че ми казва детето ни не е добре? Ма! Защо мислите така? Бяхме тогава с пастор Колика и сме отивали в този дом. И когато сме ходили в този дом, виждали сме, разбирате ли, имаше един момент, когато момчето оставаше през нощта и заминава за Гърция. Той не знаеше какво прави.
взима колата и пътува за Гърция. Нали, той беше в Гърция там с майка си, с баща, живееха си. Но има един момент, когато взима колата и бяга за Гърция. И забеля колата закъсва и той се обажда на баща си. Ела да ме вземеш от тези къде си от Гърция, защото аз закъсах се с колата. Хората го търсят в България, той е човека в Гърция. И ние питаме, и те питат, той има голям проблем. Ние когато отидохме в този дом и го погледнахме, казахме, не, той няма проблем. И те казаха, как де няма проблем? Той е проблема. Викаме, не, той не е проблема. А кой е проблема? Викаме, съпругата е проблема. И как така? Съпругата нищо не му прави. Викам, съпругата е проблема. Браги и сестри, по някой път душевният проблем идва от близки, познати и роднини, да знаете. И ние разкрихме, няма да кажа подробности, обаче ние разбрахме откъде идва проблема. От този момент, когато ние се молихме, пастор Ангел беше тогава, пастор Колика се съпругата си, аз бях, не си спомням още кой беше, бяхме така. И когато отидохме да се молим за тези хора, за това момче, мисля да ви кажа, че до днес това момче се чувства много добре. Амин. Пусна го всичко. Искам да ти кажа нещо, сестро и братко. Бъди внимателен с твоя съпруг или съпруга. Да не би този душевен проблем така да направи, за да станеш ти пречка. Защото никога на нас Сатана няма да ни казва, няма да ни каже, че да разкрива точния проблем. Но Сатана винаги ще казва, винаги ще хвърля белята на друг. Ние виждаме, защото има и физически проблеми. Какъв е физическия проблем? Някой човек е свикнал да си живее по своята си, както си иска. Примерно някои хора, Господ ги избавя. Вчера сме ходили с майстора, тук правихме малко, пак ремонтирахме някои неща по ВИК в църквата. И както минах с колата, и казах, нали, просто видях един човек с един чувал, много тежък. Сказа си, Господи, до кога ли бе в нашия квартал ще имаме така хора, които да се мъчат? Извижте сега какво ми каза момчето. Какво го жалиш този бе? Той взимал една камара пари и 10 дена не е излезнал от комара. Там от ти, как се казва? Къде? Машина. Казино, да. 10 дена не е излязало там. Разбираш ли, по някой път Господ ти дава шанс. Виждате Господ, съжаляте Господ. И ти хвърля така някакси парите, така долу на земята да ги вземеш, бе. Да ги намираш някъде. И тук ние трябва да имаме нещо много важно. А Господа ми сега какво да направим? И това е материалния и физическия проблем. Защото хората, когато имат проблем материален, те няма начин как да се избавят. Защото материалният проблем е, човек, примерно, няма къде да живее, няма необходимите неща, а физическият, че понеже няма материалните неща, той е физически, както спи, така и става. Проблем е. И аз питам, къде е църквата тук на това място? Какво трябва да направи църквата? Някой ще казва, еми какво да направим епископе, да ги обличаме ли? Викам, не. Мястото на църквата е ние да говорим на хората как да бъдат избавени. Амин. Да кажем, че има един, който избавя. Амин. Днеска хората търсят избавление. Отиват при врачки, баячки. Докато беше Ванга жива, всички отиваха в Петрич. Някой казаха, а, вой си Девленски. Аме те почакаме, вой Девленски с аз? Не. Соският е навод Девленски, вой молила с кой Девленски, а? Не. Не с аз Девленски, браво, твърдо, не. Предите ме реле Ванга, вой пенда, меджа навка и мека джава няда. Вой джанглая е Ванга. А вер мануша пенен, ама вой кълта бутлач пен. Много добре направила тя, много добро. Вижте, приятели, Сатана, не забравяйте, че той е бил близко до Бога. Той е знал всичко, Сатана.
Нещо, което не е знала Сатана, знаете ли какво? Че Христос ще умира. Знала Сатана, че ще умира Христос. Но не е знала, че на третия ден Христос ще възкръсне. И вижте, когато Христос беше закован на кръста, Сатана си е казал, тодем ле танесе. Край, тодем лека кръста, кенага кера мага досета со манга. Соски акана си бут кюче кора, пайне, чак, рака, чак, чак. Бут хорора, соски си акана. Соски о бенг си бенг. Опрасу ле адраса с ти музика теле, емпе прави сардане музика. Дикен са канал де музика, а де телевизия, а до пайнер. Дикен са канал терне джуляте, простин маге, къде е чора, муре птеа, муре пеа. Дикен са нанге до гол гял джопаш. И вон им кленем съблазнен е мършен. То дикен са нагвен клена до форо, и сидат на центъра, и те се обличат много, много, много неприлично. И това е не че те го искат, ами това е защото духчето ги кара. Духът на Сатана. Духът на съблаза. Затова моля, мои сестри, млади момичета, внимавайте как се обличате. Бъдете разумни облечени. Така се обличате да подобава, да бъде прилично. Прилично казвам. Не да не си купите нови дрехи. Вземете си нови дрехи. Обличате се с най-хубавите дрехи. Ама прилично. Да бъде Господ благословен. Някои хора се търсят идолите. Искат да бъдат избавени от идоли. А, мен каджа съм енге. Како я църква, света петка. А, мен джаман гикоте, мен се кукурко джаман гикоте. Даже и си мануша, кай тумбески грастен ги подкова капекера. И си мануша кай тумбески акана синьо як. Нали ахерен? Е синьо як. Тълън глав. Соски тълска, права, ка бахтаки. Мога си бахтаки. Нате чуде се подкова, мука подкова коте. Боже Господи, дали се. Баща ми беше сложил едни подкови пред къщата. Всичко пръкнах, всичко изхвърлих. Това не носи късмета, брати и сестри. Знаете ли кое носи късмета? И сега ще ви кажа. Ако ти почиташ майка ти и баща ти, майка ти както и баща ти ще те благословят, така ще вървиш до края на живота си. Амин. Това е късмета. Ако баща ти е във вярата, ако баща ти е във вярата и майката, понякога път ние презираме нашите родители. Искам да ви кажа, че много пъти аз, примерно, на мен не ми харесаше много неща в майка ми и в баща ми. Но искам да ти кажа, ти, който имаш баща и майка, нямаш право да презираш майка ти и баща ти. Защото тя ти е майка и баща и Бог ти я подари. Знаеш ли защо? Защото Библията казва, каквато мярка мерите, такава ще ви се отмери. Един ден същото ще стане с теб. И ако ти искаш да бъдеш благословен и Бог да ти избавя, начин е ти да почиташ майка ти и баща ти. В Стария Завет Библията казва, че бащата преди да си отмина този свят, винаги е викал всичките си деца и той полагаше ръка върху тях. Халелуя! Слава да бъде на тебе! Това е истина! Това е благословено време! Защото вярваме на Мариза музика Петко. Халелуя! Защото ние вярваме, че Бог е този, който прави неща в живота ни. И в Псалом първи, от първи до трети стих Божието Слово казва: блажен е оня човек, който не ходи по съвета на нечестивите, и в пътя на грешите не стои. Амин. Дето не ходи по съвета на къде? На нечестивите. Какво значи съвет? Там, където има клю-клю, и аз да бъдем там. Днес има клюкари. Сега слушаме много неща. Тук от два дена съпругата ми ме занимава с едни хора. Мама, почва да ми бая на главата. Аз си казвам, мълчи, не искам да слушам. Не е приятно.
и дай да бъдем много разумни. Вижте, Библията казва, че църквата е семейство, така ли? Да. Аз питам, в кое семейство няма проблем? Навсякъде има проблем, нали? Да. Ако в църквата имаме малък проблем, защо аз трябва да правим нещо в църквата? А някои се сърдат и повече са казали, о, на мен ангаят църква, няма какво лято, па няма какво. А къде ди не пе гогиките ути и рим пе пада обратно. Не беше ме стълко, така и си, дай ми нужда ли, да. Месен дат къде църква, тя ми? Ако се дат къде църква, към меди кавте пази в къде чавен, кай ти си къде. Дай ми нужда. Ва, мен съм Акика, аз съм Аменка, те ми сега бе, бачи мамо шак е най-стане. Шай, не хариси на мега кебуке, маги бутбуке не хариси, маги каликаски не хариси на кебуке. А, пастори, кръбъски стома, калас класи. Бачи, нали ти бите търпи са мен. Отдак търпи ле чаве, джгана си позволено, или о, чаво търпил кайдро ме чаве. Нали, от двете страни винаги има търпимост. Но това да ни правиш нас на палячо, палячите къде са мен? Не съм палячо рамена, ме съм дърлески чаве. Мага в те почавка ме ханче църква. Кони, каника мете лям пала катаната ли църква? Не. Е, никога никога аз пала. Но ме пена в коя вела де църквата лу гоязен е църква. Гоязен. Съско дела кана будба го суви де църква, Мари. Амин. Дълго обичила Мари църква. Ендик са пенели Библия. Пътя на грешните не стои и в събранието на пресвимателите не седи. И ние виждаме, че днес има много хора, които се пресмиват. Интересна работа. Не ни обичат, не ни харесват, ама се за нас говорят. За нашата църква говорят. Слава на Бога! Не се наслаждава в закона на Господа. Наслаждава се в закона на Господа. Оттам ще дойде избавлението ти. Искаш да бъдеш благословен? Искаш Господа да ти избавя от трудното време? Бъди в покорство на Бога. Алелуя! Бъди в послушание на Бога. Аз искам да кажа един пример. Не, че искаме да се хвалим, но искам да го кажа. Пастор Ангел, знаете, че той е от София, той е в Англия, нали? Данчо и Мария, те също са в Англия. А там имаме духовни синове и дъщери, които те са в Англия. Само искам да ви кажа нещо важно. Обадих се и казах, Ангеле, с Данчо и с Мария на 2 декември ви искам в Италия. Те ще бъдат там. Какво говори това? Това са сериозни хора. Говорим за сериозност. Аз в тази църква много се радвам за... Не искам да хвалиме човек, обаче се радвам на моите стари сестри. Бог да ги благослови. Бог да благослови моите стари сестри. И живи и здрави, Бог така да ни благослови малко. Така ще направим така, както сме се събрали една вечера, ще направим всички, както е църквата. Няма да излезем от църквата. Така ще направим една вечера заедно, защото наистина църквата няма нужда така, малко така, да се дообщуваме и така нататък. Това е нужно. Брат Ангеле, ти си бил дълго време в Англия, нали? Да. Сега, когато си със семейството си, как се чувстваш? Много по-добре. Лорд, всичко ти е комфортно, нали? Да. Може да направиш кой знае каква, ама като седиш на мазата и виждаш около себе си децата ти, съпругата ти, майка ти, снаха ти, а? И от това по-голямо богатство. Няма. И аз искам така, всички да бъдем събрани на едно място, да седнем да хапнем една вечера заедно, да се радвам. Защото ако можем да го направим за бедните хора, за тези, които не могат, колко повече за нас можем да го направим, а? Можем да се радваме. Да бъде слава на Господа! Амин. И искам последно да подчертая и Божието Слово каза, че и в Неговия закон се получава ден и нощ, ще бъде като дърво посадено при потоци
води, което дава плодът си на време. Кога ще даде плода си? Когато той е във вода. Какво ще рече това? Когато ние постоянно сме в благодата на Бога, амин! И ще даде плода си на времето. Какви плодове? Ябълки, круши, праскови. Какви плодове? Плодове? Духовни плодове, алелуя! Защото така ни учи Господ. Нека Господ да ни благослови. Халелуя! Да бъде слава на Господа и Божията благодат да бъде върху нас. Амин. Какво Бог иска да ни, как Бог иска да ни избави от, от душевните ни проблеми, от нещата, които ние имаме проблеми? Библията казва в Римляни 7:24-25. Окая наш човек, кой ще ме избави от тялото на тая смърт? Благодарение Богу има избавление чрез Исус Христа, нашия Господ. Амин. Някои хора, когато умира някой, вчера имаше задушница, нали? Задушница имаше. Леле, майко. Много, много, аз се по едно време чу, викам на съпругата ми, отиди да не вземеш нещо готово там, да, да хапнем там. Каквото и да, Господ там, от панчо има. Там, кюфтета ти е малко, ще има набързо. Защото нямаме време. Трябва да свършиме други неща и в църквата, и при нас. И тя казва, леле, до сега съм чакал, защото имало много хора, казва, и жената казва, леле, кала муле бутхамбе. Слухай му на мен, и празно майни. Сържа е хала муло чаване, хранавко ме ги честно. Сържа е хала и муло мануш. Лена мануша, опай, лено без алкохоно, лена и букен, чан. Айде, мамо. Айде, ака вилентар, къде съм? Айде, тара казва ти. Библия е Библия. Ах, е Библия пенел. Библия пенел, че след смърт покаяние няма. О, мануш, кой си умно мануш Вовка решил? Знам, че има болка, когато изгубиш, когато загубваш твой близък човек. Болки има, знам, че е болка. Но вижте, няма смисъл за какво Сатана да ни заблуди. Ние трябва да бъдем избавени от тия неща. Халелуя! И слава на Господа, последно Библията ни казва в 53:5 Исаия, биде! Поради нашите престъпления, биде поради нашите беззакония. На Него дойде наказанието, докарващо нашия мир и в Неговите рани ние сме изцелени. Кой беше бит заради тебе и заради мен? Исус. Заради моите и твоите грехове? Исус. Вярвай в Божията благодат и милост. И Бог ще ти избави. Той е този, който може да избавя. Аз искам да кажа един кратък пример и ще спирам. Не е точно за избавление, ама да бъдем внимателни какво правиме. Мукия зала тя музика петко. Как глобивки ме балака, пое кафе. Имало и двама братя, двама приятели. Живееха като братя. Единият брат се разболя. Единият приятел се разболя, обаче преди да се разболя, те се скараха страшно много. Единият казал, повече не искам да го виждам пред очите ми. В домът ми не иска да стъпнем. Не иска се съместото ми въобще да няма никакъв допир. Обаче се мина дълго време, разболя се. Този, който беше здравия, започна да говори против този. Бе, виждате ли го? Бог го наказва, Бог така, Бог иначе е Бог така. Ти е такива, ти е такива, ти! И този, който се разболя, се почувства много кофти. Наранен, така, ей, Господи, ние толкова години живеехме. Как е възможно сега? Как е възможно сега този човек да говори неща, които не са верни против мене? И най-лошото е, че той се радва. Намали малко.
Добре, обаче, Божията любов е огромна, знаете как. Господ го докоса и каза на жена си, отиди и извикай моя приятел, поне ако си отивам от този свят, да си искам прошка от него, да знам, че съм свободен от него. Другия приятел, като разбра, че го вика, стана му тежко и веднага отиде. И като видя приятела си на легло, ей, амала, сочилото са, бе. Препела на мала. Пропадна си, приятел. Да почне да плаче, да го съжалява. Дай да видиме на доктори да ходиме, лекари да ходиме. Човека се обърне и му каза, приятели мои, ти обичаш ли ме? Да, обичам те. Много те обичам. Даде Божията любов. Имам едно желание да ми изпълниш. Какво желание? Отиди и каза горе на тавана. Има една възглавница, вика се с перушина, която си я скрих. Може ли да ми я докараш? Тя ми е много ценна. Ще видиш, казва. Добре! Набегом тича човекът горе до тавана. Взима възглавницата с перушина. Ме носи и вика, какво да направи в нея, кажи? Знаеш ли, казва. Сега, вика, мислям да се качеш най-горе на покрива и да разпориш, вика, възглавницата и да оставиш, вика, така, перушината така да се вее така. Изкарай от възглавницата перушината. Качи се на покрива, най-високото място, имаше малко буря, малко така. Имаше и слезна долу. Приятелю, и това направи! Друго какво искаш? Погледна го неговия приятел и му каза, сега знаеш какво искам. Отиди сега и перушината, която се разпръсна, събери ме отново в една калъвка за възглавница. И как ще го направим? Каза, това е невъзможно. Как? Виждаш ли, казва. Лесно е, вика, че си говорил против мен лошите неща. И хората се чуди, че аз съм лошия. Но казва, не е добре. Защото човек бързо изхвърля думите си, казва лошите неща. Но идва един момент, когато Бог ни каза, ние да се избавяме. Нека да не бъдем като този човек и като тази перушина. Ние по някой път не разбираме какво правиме църква. Човека го погледна, бърна се към него и казва, прощавам ти въпреки всичко. Мина се малко време и човека си отмина този свят. Какво прави човека? Вместо да избавя брат си и сестра си, той го бута още повече в кълта. Като перушината, да го извести пред целия свят. Дори и брат ти да е сбъркал. Внимавай пред кого говориш и как говориш. Дори да е сбъркал. Това е силно казано, което казвам тая вечер. Може да е сбъркал твоя брат, твоята сестра, твоята снаха, твоята дъщеря, твоята майка, твоят баща. Може да са сбъркали. Ти си дължен да си искаш прошка и да простиш. Защото това е спасението, което Бог иска да направи за тебе. Никой човек не е праведен на този свят. Всички сме грешни, защото сме родени от грях. Помисли, църкво. Помисли, нека да се изправим. Ако ти тази вечер имаш с някой нещо, което искаш да се оправиш отношенията, прибери се в дома си. Изповядай се пред твоя Господ. Ако човек е тук, в града или в махалата, било приятел, брат, сестра, майка, баща, пак ти казвам, всеки един греши в живота си. Някои хора казват да ми прощават из изгледа моите майки и моите сестри. Нами рилак е внимание, че войни диклато са с то живото, а каналика дикелто. Най-виле сте внимание, Бог със то живото хала, пила, гана тук е рисъцке внимание. Наби старка си податен кидей. Наби старка си копрал ем кипен. Наби старка си киро амал ем кирамалин. Наби стар.
kao dođe volan delende, haleluja. Amen. Od dolge loka Kristo i za pravednite i za nepravednite. Džanen kaj droma mena maro blagoslovene, kaj ma njelo dolte del, pa je mende blagoslovene, ni dele svetske. Amen. Namen čiste je ka, čisto motiviti di ka se manušan da je ka. Tako? Tako greši sardan. Дори ако ту нема гесте раз присту, каде ма душе са пенешки, ей, ме простит ке ма. Ше тана, тана вела ме јасно отношение се са спреди. Халелуја. Така че по някой път ние сами си правим и не можем да се избавим. Аз моля тази вечер, ако някой има нужда тази вечер, Бог да избавя човек от изцеление. Да го изцели Господ, да го освободи, да го промени. Аз моля тази вечер, вдигне ръка. Това, че съм казал за хората, които искат да се върнат в църквата, ние нямаме право да ги спираме. Да, те може да идат в църквата. Но аз казвам, по-добре е да се остана там, където са. Но ако те реши да се върнат, Буд требате внимави и сарки и римпенте църква. Защото е Библия пенел, ще бдиме като рикаеш лъв. Нема гавте пази в мен заморен, кой да лобичила ме на мен. Амин. Дълта благословлам. Си ли кани кава мужди кя ряд? Ва кя да бори пен. Да се молим за съпруга ми, че нещо дигнала температура и трудно да диша, не може да диша. Окей, добре. Амин, кава ли са мен? А вер нужда и си? Не. Добре, Захарина. Кава, кава. Окей. Дора, Нади. Моята нужда да си. Добре. Нади. Моята молитва ме мари, чувствам, като ги рухва, плеба на Боже пасни. Амин. Окей, а вер нужди си, амин. Ке ме магавте, моли се ме на капитановски пастори. Амин. Ле си не сериозно проблеми. Во мангел тавана де Българим кавел. Силе проблеми, които трябва да решиме кава проблеми. Ленги буки си залага деликатно. Мангавте молит ме саваре кале мандушенге, одата благословиле буки ленги. Као да лобичиле, амин. Халелуя. Исусе, ти си чул молитвите на това място, на всички сестри и братя. Аз те моля, Исус, благослави нуждите на всеки един на това място. Господи, издигаме, Господи, съпругът на нашата сестра. Девла, ние умоляваме Тебе, Господи. Ти си Бог на обещание и благодат. Халелуя. В този момент изпращаме Дух Святи да бъде освободен от тази температура и да дойде силата от небето. Халелуя. В името ни Христос ние казваме да бъде освободен сега. Изпращаме силата и помазането на Святи Бог. Да смъкне тази температура и да има нормално дишане сега. В името на Христос ние молиме за нуждата Отче Святи, на Дора, на Нади, на Захарина. Молиме и за нуждите на другата сестра, Господи, на всеки един, който е тук на това място, да благославиш. Татко, ги обичаме онова, което Ти, Господи, искаш да правиш за нас. И ние те молим, Девла, благословено да бъде имаме. Благослови, Девла. Бъди живота ни! Бъди с нас, Татко, защото ние очакваме от Тебе. Боже мой, в името ни Исус, да бъде изляно помазанието Ти, Отче Святи. Освободи ни, Девла, бара, в името ни Исус. Алелуя. Татко, издигаме и Начко сега, в името ни Исус, за Неговия син. Боже мой, ние молиме за нашия брат, който е в Германия, неговия син, в името на Исус сега. Боже мой, ние казваме Това е мир, да бъде върху него и живота му сега. Изпращаме силата и помазаната на Святи Дух. Да отиде и да смекчи, Господи, този млад мъж. Господи, вземи контрол на този дом, на това семейство. Боже мой, ние молим за грешки, ако са правили, ние молим да им простиш, защото знам, че Ти си Господ.
Africa. Ние молиме за конференцията в Италия. Ние молиме за Англия в името на Исус да благословиш там. Дебъл издигаме и пастор Чани в името на Христос, който е в Германия. Пази живота му. Татко, ние знаеме, че ти го обичаш. Излей любовта си към него. Семейството му, Господи, съпругата му. Знаеме, защото, Господи, ти си Бог. Бог е Йова. Халелуя. Бог, който е промислител. Халелуя. Издигам всички пастори, Боже мой. Боже мой, ние молиме за епископа Сен Христов на това място. Благослови този Божий човек, Господи. Знам, че, Господи, наистина, той минава време, което, Господи, има нужда от молитви. Ние го издигаме пред Тебе и казваме, Твоя мир, Господи, да бъде върху него. Халелуя. Присъствието Ти, благодата Ти, Отче Святи. Духът Ти, силата. Халелуя. Царю на славата, ние Ти благодарим за ангел, Господи, за бащата на брат Методи. Благослава този Божий човек. Боже, ние знаеме, че Ти имаш план с това семейство. Ти имаш план, Господи, и ние го оставяме в Твоите ръце. Господи, предразположи го. Говори му по начин, който, Господи, Той може да те разбира. Защото ние, людите, Господи, може би не схващаме подходящите думи, Господи, да му говорим, Господи, за правилни неща. Но Ти си Бог, който можеш да му говориш, татко. Съпругата му благослави. Татко, ние молим, пази Ники и Ляна, които пътуват в момента. Боже, благодариме Ти за радостта и ги благослави. Пази и, Господи, бебето в утробата, халелуя. Знаеме, татко, защото Ти си Бог на прослава. Ние молиме за Коваленко Исус, халелуя. Боже мой, ние вярваме за този Божий мъж, който скоро ще ни гостува. И ние казваме наистина, Боже мой, нека всичко да бъде, Господи, разпределено, Боже мой. Боже мой, подготви програмата, Боже мой, разпределя времето му. Боже мой, ние го искаме, татко, защото знаеме, че Ти изпращаш мъже на вяра и благословение, халелуя. Да бъде слава на името Ти, татко Божо мой. Така те молим за Красо и за Катя. Молим Те, Господи, и за Роко, за Юла. Боже, издигаме Веско, татко и Тана. Халелуя. Ние молим за Илия, Господи, малинка, Господи. Така молим за Божидар, за съпругата му, татко. Молим за Божо мой. Така те молим, Господи, Божо мой, и за... И за нашата сестра, Отче Святи, тяхната майка, Отче Святи. Благославяй ги, Дева. И си Бог, който правиш всичко това, което, Господи, Господи Боже мой, извършваш. Не молим за сестрата на сестра Малинка Нора, Боже мой. Не молим, Господи, за най-малката сестра, татко, в името на Исус. Благославяй, Боже, благославяй този дом, Исус. Да бъде благодатно името Ти, халелуя. И тук Господ ми казва, че има някой човек, който мисли да взима някакъв заем. Халелуя. И каза Господ да, и този заем ще бъде даден. Халелуя. Ще бъде даден, защото казва, огромна е нуждата на този човек. Аз не знам кой е този човек, но каза Господ, че този заем ще бъде даден. И трябва, каза Господ, да бъдете внимателни на разпределяне на тези финанси. Да не ви Сатана да открадне по чуден начин финансите ви. Ще ви бъде даден заема, за да бъде по предназначение. Този, който ще тегне този заем, той ще отиде там, където наистина има нужда. Казва Господ, не давайте парите там, където няма нужда. Там, където има нужда, казва Бог. Халелуя. Да бъде слава на името Ти, татко. Халелуя. Да бъде благословено името Ти. Халелуя. Нека издигнем ръцете си и там, където наистина имате проблем с мястото, където имате болка наистина, нека да сложим ръка на мястото, халелуя, да си сложим ръката на болното място. Халелуя, в името на Исус, халелуя. Ура бала шига ревер Исая. Святи Дух, сега ние молим да минеш от скамейка на скамейка. Боже, тези, които, Господи, полагат ръце на болните места, на болното място, в името на Исус, който е Господ, изцелявай сега. Освободи, Боже мой! Защото Ти си Бог, който изцеляваш. Ти си Бог, който освобождаваш. Халелуя! Да бъде слава на името Ти! Царю на славата! Да бъде благодат на името Ти, татко! Ура малаши, къде види сандара, маласая! Глорията на меджи за салелуя!
изпълнени в духа Ти. Халелуя! Халелуя! Амин! Благодата на Господа Исуса Христа и общението на Святи Дух и любовта на Бога да бъде върху всички нас. Халелуя! Амин!